В надпреварата се включиха 18 отбора от 5 до 11 клас. Стартът беше даден пред сградата на общината. Децата се състезаваха в 8 поста, като пробягаха дистанцията до площад България по южното платно на булевард Славянски. На събитието присъства заместник кметът по образование и култура Найден Косев. Решихме заедно с вас да организираме не просто символично, а ефективно една спортна проява, която може би е забравена в град Шумен. Днес направихме опит да възстановим тази традиция в полза и за благото и бъдещето на Шумен на младите хора. Първите места в надпреварата завоюваха отборите на средно училище Йоан Екзарх Български и природо-математическата гимназия Нанчо Попович. Събитието постави началото на честванията за празника на Шумен, а децата отправиха пожелания към всички млади хора. Да са живи и здрави и да тренират повече спортове, да се развиват. Да се забавляват и да продължават да тренират. Да продължават с успехите си. И само напред и нагоре. Участниците в спортната проява изразиха надежда щафетата да се организира всяка година.